Здравейте! Днес ще ви представя какво съдържа комплекта за радиална врата Протеко Лидер 4. И в компактна кутия, която е събрано всичко. Започваме от контролния блок. Имаме в комплекта две дистанционни NG. Два броя кондензатори за моторите от 10 микрофарада, уплътнение за кутията, комплект фотоклетки за външен монтаж, както и контролния блок с резервни предпазители. Имаме книжка с инструкции как се програмира контролния блок, както и механични инструкции за захващане на двигателите към колоната и към вратите. Имаме принципна схема на кабелите, сигнална LED лампа, комплект планки за захващане на двигателите към стената или колоната и към вратата, антена за усилване на сигнала, ако е необходимо, както и два броя двигатели с ключета за ръчно освобождаване, когато няма ток. Ето, по този начин се отключва. Трябва да оцелите правилната посока на ключето. Двигателите са за 220 В с асинхронен двигател вътре, който подсигурява дълъг живот на мотора. Лек ден!